спрях клипа, това ще е втора част. Опа! Хора са почне мисля да кача клипа в 3-4. Хора, не толкова мисля. Ето тук е по-добре да снимам. Вижте, ето това не се вижда. Залятите справях. Да съм. Драго хора, друг също го трепа. Хора, мисля, малко да направя приятната мисля. Аз нямам къде да правя. Езве, хора. Хора, трябваше ще с телефон. Аз само една игра. Този телефон няма много място два. И трябваше да се изтря в Фейсбука и Месенджер. Му добре, че в това на камерата, този телефон. Аз му викам камера заради вас. Но Фейсбук и Месенджер. Хора, искам на вас да ви удобно, значи. Да не виждате тази точка. Ето, на мен е удобно. Хора, баба Банка живее тук. При брат Ихо до Ябла. Тук баба Банка ви. Тири мой брат е разказал. И ти мой брат от никой века ми е разказал, че е видял баба Банка и така. Така е лейко. Така смятат. Ако ще видите кой крещи баща ми. Още 8 вкупи хора. Ох, искам да се опъна. Хора, този канал е видите. Стоят. Хей, ако тази игра ще спечеля. Хора, мисля, другите мисля да един го загуба. Хора, днеска ще игра с този акаунт. Малко игра в главния. Аз тисно хора, ако си къти очи. Ама хора, самото колото изочи. Хора, хора, 4 деца да се тук. Хора, вече по 4 деца ще лайв купа. Това вече сме 4000. Ако идва. Не знам. Къде? Не знам. Нормално, ти го искаш подарък. Ай, Мери, ще дойдеш ли? Не. А? Не, после. С малко ще дойда. Къде отиваш? Леля. Коя е Леля? Баба Ани, хайде. С малко ще дойда. Става ли? Кацина, защо? Кацина.
Къде на вънка? Обаче май нещо се надигнаха въшките. Не после. Нещо май напоследък много се надигнаха въшките. Хубаво, хайде. Май са тогава са тъпо баркара са.